Намасте! Здравей, прекрасно и слънчево същество! Наистина безкрайно много се вълнувам, защото с теб поемаме на едно различно пътешествие, но на едно пътешествие, което безкрайно добре ще допълни, ще допринесе да се чувства все по-добре за грижата за своето тяло, защото, както знаеш, йога е изключително финна, енергийна практика, която буквално натиска различни бутончета в твоето тяло. По този начин пуска енергията да потече по различни енергийни канали и по този начин поддържа не просто физическото тяло, поддържа емоционалното ти тяло, менталното ти тяло, цялата така енергийна система на твоето тяло и възвръща баланса във всеки един момент, в който практикуваш. Онова, което е изключително радостно за мен, е това, че вече можеш да практикуваш в удобно за тебе време, независимо къде се намираш, в коя точка на света. Така че това удобство, вярвам, че ще допринесе за високото качество на твой начин на живот, за това да се чувстваш все по-добре, все по-във форма. Малко по малко ще започнем да връщаме формата в твоето тяло, ще откриеш неподозирани буквално мускулчета, които има в твоето тяло, ще обработваме различни енергийни центрове, но това, което е най-важно за моите практики, както знаеш, аз преподавам йога повече от 15 години и то изключително интензивно, буквално последните 14 години, абсолютно всеки ден, по няколко практики, учила съм при най-така големите преподаватели в йога и онова, което съм изработила като своя система, е факта, че йогата, която преподавам, е жива. И във всеки един момент ние ще се синхронизираме към съответната енергийна среда, която има в момент. Защото във всеки един момент ние сме различни, подложени сме на различни така енергийни влияния и въздействия. И ето това е прекрасното на това, което започваме с теб. Практики, които ще бъдат адекватни. Два пъти седмично, понякога три, понякога ще има различни видове практики, в зависимост от това, от което има нужда твоето тяло, така че да го балансираме спрямо външните и вътрешните условия. Онова, което е важно, е да намериш удобно местенце, дори да нямаш специална постелка, просто едно одеяло за тази практика ще ти свърши прекрасна работа. Малко по-нататък ще ти разкажа малко повече и за постелките, така че не дей да гледаш. Знам, че повечето хора си мислят, че когато гледат йога ще я разберат. Йога може да бъде разбрана само когато се практикува. Така че опитай тази практика, която ще направим днес, ще върне баланса в тялото, така ще успокои ума, ще възстанови така е енергийното състояние и наистина ще те накара да се почувстваш добре. Така че нагласи се удобно, нагласи краката така, че да ти бъде комфортно да се отпуснеш, след което лекичко почувствай как издължаваш гръбнака нагоре. Много нежно повдигни сърцето, в същото време лекичко отпусни раменете, докосни двете длани една върху друга в центъра на гръдният кож. Сега почувствай как нежно затваряш очи и започваш едно по едно да обръщаш сетивата си навътре. Почувствай как тялото ти лекичко започва да притихва. Почувствай как дланите ти могат да усетят пулса на сърцето, неговият ритъм. И лекичко се опитай да се свържеш, да се слееш с ритъма на сърцето. Почувствай го. То е там. То бие, без да спира. Отпусни още малко раменете. Мислено премини по целия десен крак. Почувствай как лекичко отпускаш неговите мускулчета. Мислено премини по целият ляв крак. И усети как нежно отпускаш мускулчетата на левият крак. Още мъничко почувствай как повдигаш сърцето нагоре, буквално милиметър. Това обаче няма да внесе напрежение в раменете. От
Отпусни лекичко раменете. Отпусни мускулчетата на лицето. Почувствай как цялото ти същество започва лекичко да притихва. И сега ще отпуснем главата напред и надолу и ще отпуснем ръцете с длани обърнати нагоре върху коленете или бедрата и ще оставим главата в леки кръгови движения. Много нежни. Дори не търсим непременно най-широките кръгове на главата, но цялото ни внимание е насочено към фините прешленчета на шията. Затвори очи, почувствай как насочваш погледа си навътре, към себе си. Почувствай фините прешленчета на шията, от които започваме постепенно да снемаме натрупания стрес, натрупаното напрежение. Отпусни още мъничко раменете. И следващият път, когато главата отиде напред, обърни посоката на движение. Увери се, че в раменете няма напрежение. Отпусни ги още мъничко. И чувствай как движението нежно масажира. И в същото време, като че ли започва да разтапя натрупаното в тялото напрежение. И лекичко завършваме движението, ще поставим дланите в коленете, ще пуснем кръста и гърба лекичко да потънат назад, така че да усетим как увисваме на ръцете и чувстваме как гръбнака потъва в обратна дъга. После стъпваме в дланите таза, издърпваме сърцето нагоре, отваряме леко брадичката, събираме лопатките към гърба и отново издишваме, потапяме се назад. Вдишваме, издърпваме нагоре. Повдигаме сърцето още мъничко по-нагоре. Събираме лопатките към гърба и се оставяме на своя ритъм. Синхронизираме го с дъха. Когато се изтегляме със сърцето нагоре, вдишваме. Когато потапяме кръста и сърцето назад, издишваме. Създай синхрон между движението и дъха. Нежно, леко. И усещай как протягаш все повече със всеки следващ дъх цялото тяло. Следващият път, когато се изтеглиш напред, с дясна ръка тръгваме нагоре. Ръката ще протегне още нагоре гръбнака. Лопатките ще съберем назад. Издишваме и лекичко се потапяме. Вдишваме и лява ръка. Издърпва сърцето нагоре, протяга. Издишваме, нежно се потапяме. И така лекичко редуваме ръцете. Вдишваме, изтегляме ръката нагоре, повдигаме сърцето. Издишваме, потапяме се нежно. Дъха ни води, дъха е нашия водач. С всяко вдишване ни протяга все повече. И със следващото движение ще изтеглим двете ръце нагоре. Стъпваме в таза, вдишваме, протягаме, събираме лопатките към гърба, отваряме леко брадичката, издишваме, нежно потъваме и потапяме назад. Вдишваме с двете ръце, се изтегляме нагоре. Издишваме, потапяме. Дъха ни води и ни протяга мъничко по-нагоре с всяко вдишване и мъничко по-назад с всяко издишване. Последно вдишваме, протягаме нагоре. Издишваме, потапяме нежно назад. Връщаме се. Със сърцето нагоре ще поставим дясна ръка в постелката, лява ръка ни протяга нагоре. Вдишваме, разтегляме гръбнака нагоре, събираме лопатките към гърба. Издишваме, лекичко се потапяме, докъдето е приятно, без да насилваме. И огледално, лява ръка оставаме в постелката, дясна ни протяга нагоре, вдишваме, издишваме, потапяме.
следваме себе си, заедно с дъха вдишваме, заедно с движението на тялото издишваме. Плавно, леко, чувстваме цялото тяло, чувстваме как разтегляме гръбнака. И как със всяко следващо движение се протягаме все по-нагоре и след това потъваме все по-надолу. Лекичко завършваме движението, което сме започнали и ще изтеглим коленете назад, дланите напред, така че да преминем на колене и длани. Ще отворим широко пръстите на ръцете и дясна ръка лекичко ще отвори сърцето нагоре. После ще протегнем дясна ръка наляво, рамото отива близо до земята, без да го докосва. И отново отваряме нагоре дясна ръка, протягаме сърцето и лекичко се потапяме. Ще усетим как нежно започваме да усукваме гръбначния стълб, без да насилваме. И връщаме дясна ръка в постелката. Лява ръка тръгва в страни, нагоре лекичко подтягаме назад и после плавно отвеждаме лява ръка надясно, рамото отива близо до земята и отново вдишваме, разгръщаме сърцето към небето, издишваме, потапяме. Чувстваме тялото. И завършваме движението, връщаме дланите в постелката, връщаме коленете в постелката. Ще оставим таза точно над коленете и с малки стъпчици на ръцете ще се протегнем напред. Първо лекичко ще разтеглим гръбнака напред и после много нежно ще потопим сърцето докъдето е приятно. После лекичко ще прелеем напред към поза сфинкс. Ще нагласим лактите под раменете. Ще стъпим в лактите, ще вдишаме, ще издърпаме нагоре сърцето. И после нежно потъваме надолу и придърпваме брадичката към сърцето. И отново вдишваме, стъпваме в лактите, протягаме, издишваме, лекичко потапяме. Дишането ни води, чувстваме дъха. Лекичко пускаме брадичката в постелката, така че да сплетем пръстите на ръцете зад таза, да съберем лопатките към гърба, ще поставим пръстите на краката на постелката, ще отдалечим коленете от земята и ще пристегнем коленните капачки и седалището, така че да усетим краката силни. Събираме лопатките към гърба, вдишваме и стегляме леко нагоре, докъдето е приятно. Издишваме, нежно потапяме, брадичката пускаме в постелката, ръцете продължават напред, докъдето е приятно. Вдишваме нагоре, издишваме, потапяме. Синхронизираме движението с дъха и се стремим с всяко следващо вдишване да издърпаме ръцете малко по-близо към петите и сърцето малко по-нагоре. Ще останем горе, коленете са далеч от земята, изпънати, дишаме. Дишаме, сърцето е горе,
и лекичко отвеждаме дланите една върху друга, челото върху дланите. Осъзнаваме какво се случва в тялото. Отпускаме лекичко раменете, краката. Осъзнаваме цялото тяло. Много нежно сега ще изтеглим дланите под раменете. Много лекичко ще издърпаме сърцето напред и в много нежна кобра, без да насилваме кръста, поставяме коленете в земята и изтегляме таза назад към петите. Коленете са леко раздалечени, потапяме сърцето, разтегляме ръцете напред и отпускаме лактите и челото към постелката. Отпускаме цялото тяло, осъзнаваме какво се случва в него. Ще придърпаме ръцете още малко напред, да усетим как лекичко разтегляме гръбнака. И с малки стъпчици на ръцете ще се изтеглим нагоре и на колене. Внимателно ще поставим напред дясното ходило, далече напред. И ще потопим таза лекичко напред. Потапяме таза много нежно, без да насилваме. Изтегляме ръцете напред. Вдишваме, издигаме сърцето лекичко нагоре. Отваряме много нежно гръдния кож. Събираме лопатките към гърба. Дишаме. С всяко вдишване протягаме сърцето мъничко по-нагоре. И сега ще отведем лява ръка напред, дясна ръка назад и погледа назад в пръстите на дясна ръка. Дишаме, потопете таза лекичко напред, без да насилваме тялото. Ще отведем лява длан пред дясното ходило, а дясна ръка ще потегнем нагоре. Ще потопим таза лекичко напред. Дишаме и лекичко ще изтеглим дясна ръка назад към лявото ходило. Сърцето е горе, рамото е отворено. Плавно връщаме нагоре дясна ръка, заедно с нея протягаме сърцето. Лекичко я връщаме в постелката и връщаме дясно коляно при ляво. Сядаме назад към петите, протягаме ръцете хубаво напред, да усетим как разтегляме гръбнак и отпускаме лактите, челото в постелката. Наблюдавай какво се случва в тялото ти. Има ли усещане, че дясната половина на тялото има малко по-различни усещания от тази в лявата? Наблюдавай всички финни промени, които се случват в тялото. И отново връщаме тази раменета напред, така че коленете да бъдат под тазобедрените стави. Оставаме таза над коленете, лекичко протягаме ръцете напред и много нежно потапяме сърцето. Няма никакво насилие в тялото. И отново лекичко преливаме напред към поза сфинкс. Ще пуснем лекичко попа в постелката. Ще захванем глезените или ходилата. Ще запазим бедрата стъпили в земята и лекичко ще издърпаме ходилата назад, така че раменете да отворят сърцето мерено нагоре. Дишаме, лопатките дърпат една към друга. И бавно пускаме.
отвеждаме дланите под раменето. Издърпваме сърцето напред и много нежно брадичката изтегля сърцето нагоре. Коленете остават в земята. Изтегляме таза към петите, ръцете протягаме напред, пускаме лактите, челото, за да осъзнаем какво се случва в тялото. И с малки стъпчици на ръцете се връщаме нагоре и се изправяме на колене. Внимателно ще изтеглим ляво ходило напред. Ще пуснем таза лекичко да потъне напред, без да насилваме тазобедрените стави. Изтегляме ръцете напред, вдишваме, протягаме нагоре, разгръщаме гръдния кош. Вдишваме, разтегляме право нагоре гръбнака, без да насилваме тялото. И отвеждаме дясна ръка напред, лява назад, а погледа отива назад към лява ръка. Дишаме. Пускаме дясна длан пред лявото ходило. Лява ръка издърпваме нагоре. Събираме лопатките към гърба, обръщаме още малко сърцето към небето. Дишаме. И ще изтеглим лява ръка назад към дясното ходило, обаче сърцето остава отворено, лопатките лекичко събират към гърба. Таза е нежно потъмна напред. И връщаме нагоре. Протягаме през ръката, сърцето хубаво нагоре. Връщаме лява длан в постелката. Измъкваме лявото коляно при дясното. Сядаме назад към петите. И осъзнаваме тялото. Наблюдавайте тялото. Вижте, изравниха ли се двете половини на тялото като усещане. И лекичко ще изтеглим таза и раменете напред. Ще почувстваме цялото тяло, ще пуснем лактите в постелката, ще докоснем дланите и ще изтеглим дясното коляно назад и нагоре. Обаче таза остава равен с земята, не повдигаме таза нагоре, за да отиде коляното, а изравняваме дясна и лява тазобедрена става и тогава измъкваме коляното нагоре. Стъпваме в лактите, повдигаме сърцето нагоре, дишаме. Сърцето е горе, дясно коляно е горе. И лекичко отпускаме. И сега лявото коляно, таза остава равен с земята, коляното изтегляме нагоре, стъпваме в лактите, повдигаме сърцето. Дишаме. Сърцето е горе. И лекичко отпускаме. Ще оставим таза над коленете и лекичко ще протегнем ръцете напред, така че да разтеглим гръбнака и много-много нежно да потопим сърцето. Анахатасан. Лекичко преливаме напред към поза сфинкс, спускаме пъпа в постелката.
гласете лактите, може би малко по-напред, така че да почувстваме как. Можем да отпуснем кръста, как облегчаваме ъгъл на напрежение от кръста. Сега почувствай как лекичко отпускаш раменете. И още отпускаш раменете. И още отпусни раменете. Почувствай как разхлабваш долната челюст. Отпусни нежно мускулчетата на целия десен крак. На целият ляв крак. Наблюдавай какво се случва в тялото, от върха на главата, през пръстите на ръцете, чак до пръстите на ходилата. И отпускай нежно всяко мускулче в тялото. И още чувствай как със всяко издишване отпускаш цялото тяло. Сега много лекичко се обърни по гръб, точно както си. Нагласи удобно тялото. Почувствай какво се случва в тялото. Поставим ходилата на постелката. Ще се уверим, че двете ходила са успоредни едно на друго. Ще вдишаме и ще издигнем едновременно таза и ръцете нагоре, докъдето е приятно, ръцете отиват назад. Когато издишваме, лекичко отпускаме ръцете и таза надолу. Таза стига близо до земята, но не я докосва. И отново вдишваме, отваряме, протягаме ръцете към стената зад нас. Издишваме, лекичко отпускаме. Нека дъха ни води. И всяко вдишване ни изтегля и протягаме мъничко по-нагоре. И следващия път, когато вдишаме, изтегляме таза нагоре, ръцете към стената зад нас. Ще оставим таза горе, а ръцете ще продължат подвластни на дъха. Издишваме, връщаме ръцете отстрани на тялото. Вдишваме, протягаме маничко по-назад. Дъха ни води, таза остава горе, без да движим таза. Таза е горе. Вдишваме с ръцете към стената зад нас. Издишваме с ръцете покрай тялото. Таза обаче е горе, леко, плавно. И следващия път, когато протегнем ръцете към стената зад нас, ще ги оставим там. Таза е горе. Дишаме, издишаме и бавно, отпускаме таза, връщаме ръцете отстрани на тялото, изтегляме коленете към гърдите и лекичко прегръщаме коленете. Чувствай как отпускаш кръста, отпусни раменете, отхлъби лекичко тазобедрените стави и много нежно започни да люлееш тялото в дясно и ляво. Много леко, много плавно. Така ще усетиш много нежния, фин масаж, който ще направиш на гърба, кръста, лопатките, гръбначния стълб. Лекичко отивай толкова настрани, колкото ти е приятно, така че да се върнеш наобратно. И чувствай как буквално се разливаш по постелката.
Сега ще отворим ръцете отстрани на тялото, с длани обърнати надолу. Ще оставим коленете близо до гръдният кош и ще изтеглим коленете наляво, тялото, главата надясно, да усетим как нежно протягаме гръдната. После плавно стъпваме в ръцете, плавно връщаме през центъра коленете и главата и огледаваме коленете, отиват надясно, главата наляво, лекичко протягаме гръдната. И отново се връщаме през центъра, затвори очи, продължи така лекичко да следваш твоя ритъм. Без да насилваш тялото, стигай до където ти е приятно. В йога не бива да има насилване на тялото, в йога е изключително важно да отиваме до там, до където тялото ни се чувства комфортно в момента. Във всеки различен период от живота на човека, всеки момент, тялото е различно и затова не бива да го пресилваме. Йога не е състезателна дисциплина, тя е дълбоко осъзнаване, енергийна работа. Завършваме движението, отново ще прегърнем колената към гърдите, ще отпуснем нежно раменете, отпусни кръста, отхлъби бедрата, отхлъби глезените, ходилата, пръстите на ходилата. Почувствай как отпускаш целия гръб надолу към земята. И сега нежно ще зарулем тялото в дясно и ляво. Лекичко, нежно, пускай все повече тялото и чувствай приятния нежен масаж. Главата е отпусната в постелката. Отпусни още шията, гърлото, отхлъби долната челюст. Върши движението, много лекичко, разгъни краката напред. Отпусни ръцете отстрани на тялото, с длани нежно обърнати нагоре. Увери се, че главата е в една линия с гръбначния стълб. Можеш лекичко да се покриеш, ако имаш наблизо около теб одеялце или шал, според така температурата в стаята ти. Почувствай как отпускаш нежно цялото тяло. Остани приятно отпуснат в позата шаваса. Аз ще се изправя, за да продължа лекичко с практиката, а ти продължи да лежиш, да отпускаш нежно тялото си. Отпускай още всяко мускулче в тялото си. И много нежно сега насочи цялото си внимание навън, към звуците наоколо. Откривай и наблюдавай звуците в пространството на стаята, в която се намираш. Наблюдавай звуците извън стаята или пространството, в което се намираш.
звуци от улицата, звуци от сградата. Просто регистрирай тези звуци. Улави по-грубите, по-силни звуци, без да ги анализираш, без да ги квалифицираш като приятни или неприятни. Просто осъзнавай факта, че те съществуват с приемане. Те съпътстват твоето сега, твоя момент сега. Постепенно започни да наблюдаваш по-финните звуци, едва доловимите звуци. Звуците по-близо до теб. И сега нежно върни вниманието си към твоето дишане. Но не го променяй. Просто наблюдавай дъха си. Движи се заедно с него. Почувствай, че съпровождаш дъха ти. Всеки път, когато вдишваш, се движи заедно с него, но без да се намесваш, без да контролираш дъха, без да се опитваш да го променяш. Нека дъха да остане такъв, какъвто е. Всеки път, когато издишваш, движи се навън, заедно с дъха. Придружавай дъха с лекота. Ще откриеш как дъха започва лекичко да се успокоява, да се забавя. Следвай го, но без да го променяш. И чувствай как със всяко издишване отпускаш мускулчетата в тялото ти все повече. И със всяко издишване отпускаш мускулчетата в тялото все повече. И все повече. А дъха идва и си отива. Все по-нежен, все по-спокоен. Чувстваш как тялото нежно натежава. Мускулчетата все повече се разтапят по постелката по теб. Почувствай всяко издишване и чувствай как издишваш заедно с дъха от теб. Умората, напреженията, тревогите, безпокойствата, проблемите, стреса. Чувствай ги как изтичат навън от теб заедно с дъха. Освобождавай ги от себе си. Пусни ги да си тръгнат от теб заедно с дъха. И колкото повече издишваш от теб всичко ненужно, ще усещаш как тялото ти се отпуска все повече и все повече. Сега можеш да останеш така, колкото ти е приятно. Не бързай. Беше ми изключително приятно.
да правим йога заедно. Благодаря ти, че бяхме заедно. Пожелавам ти спокоен остатък от деня. Вярвам, че усети как възвърна баланса, спокойствието в твоето тяло. Нека да е прекрасна вечерта или деня ти и до скоро. Очаквай ме отново, когато отново ще бъдем заедно с следващата практика, която ще бъде адекватна на новата енергийна среда, в която ще бъдем само след няколко дни. До скоро!